Първата партида безплатни противогрипни ваксини пристига у нас до края на седмицата. Те ще са предназначени за хората на възраст над 65 години. Ваксините обаче ще се предоставят безплатно на пациентите по преценка на личния лекар. С приоритет са хората в напреднала възраст, които страдат от хронични заболявания и за които грипният вирус може да се окаже особено опасен или да доведе до тежки усложнения. Ваксините трябваше да пристигнат преди дни, но заради недостиг на препаратите в световен мащаб, доставката до България също беше забавена.